Здравейте, казвам се Димитър Узунов. По професия съм режисьор, актьор, занимавам се с творческо писане, но също така имам и магистърска степен по геология. В проекта Плисаск съм артистичен директор на целия проект и на българската продукция. Моята така конкретна задача в представлението, което български екип ще създаде, ще съм съавтор на произведението и актьор. От вече доста години, 7-8 години, развиваме платформата Наука и театър с Арт Урбана колектив. И това е като следваща стъпка в развитието на тази платформа. Ние вече имаме няколко създадени представления такива на научна тема. В България Дълги път към звездите, как да се превърнеш в Айнщайн за един час. Също така, като наричаме Augmented Lectures, лекции с учени на сцена. И това е вече следващ етап, в който ние си партнираме с два други екипа, един чешки, един унгарски. И всеки един от тези екипи трябва да създаде собствена театрална продукция на научна тема. Ползата за артисти е със сигурност това да научат малко повече за това какво е наука, какво е научен метод, тъй като в съвременният свят ние имаме нужда от това, тъй като доста от предизвикателствата, глобалните предизвикателства, като климатичното изменение, като, ако щете, пандемията, която се надяваме така, че вече отмина, решението на тези проблеми е най-вече чрез науката и чрез технологиите. Бих искал да кажа, че съм щастлив, че съм част от такъв проект. Това е така, не мога и да не съм доволен, даже горд, че така на европейско ниво нашите усилия са в тази насока са признати. Най-вече Плисаск се реализира с помощта на програма Творческа Европа, програмата на Европейския съюз за иновации в сферата на културата и изкуството, така че да, това ме прави щастлив и ме окуражава да продължаваме да работиме в България, в Европа и в света на пресечна точка между наука и изкуство.